Siehst du? Ja. Wenn es trocknet, dann sieht man besser. Bei dir hat man am besten gesehen. Bei mir ist nur eine. Deswegen hat man am besten gesehen. Човек, който е седнал на колене и чете молитва. Ето го, виж главата, тялото и е така подвил крака. Мюсюлманин или арабин, ето го. Jemand auf der Knie sitzt und macht schlechte Gebete. Muslim mit arabischer oder türkischer Gewalt. Виждаш ли? Виждаш ли? Siehst du? Ето главата, лицето, ето го. И е седнал е така, на колене. Виждаш ли го? Да. Маги, виждаш ли го? Да. Ето тук видях. Ето му главата, лицето, ето как е свил коленете и ръцете е така отстрани му стоят. Да. Човек в молитва. Човек в молитва. И това е... Schlechte Gebete bestimmt. Лоши молитви. Лоши молитви. Schlechte Gebete. Ето тук излиза още една форма. Има ли някой, който познаваш такова лице? Kennst du jemand mit solchem Gesicht? Ich muss das Gesicht richtig erkennen. Muss vielleicht aus dem Wasser gewandt. Dann. Пръстите махни. Ja, genau. Ох, so heiß. Ето го лицето. Ето го. Виж, челото, носа, устата. Да. Това е лицето. Ето го, виждаш ли? Siehst du der Gesicht? Виждаш ли го? Чакай момент. Маги, може ли малко назад? Да, той го вижда. Буква му, виж колко голяма. Meine Buchstabe M. Ist. Ето. Това съм аз. Ich habe es gesehen sogar. Ich wollte es aber nicht sagen. Ето е, буква му М. Ето. Ама аз не съм му правила магии. Смисъл. Не, ти си засегната, както и той е засегнат. Ich bin verletzt, genauso wie du. Мислиш погрешно, неправилно магия. Така. Кой се е скрил тук? Jemand ist hier versteckt. Момент. Ето го. Виждаш ли го? Ори, тук гледай. Ja, ich gucke. Ето глава, очи, нос, като на маймуна. Виж го, череп. Виждаш ли го? Аз го видях. Виждаш ли го? Ори, ето го. Виждаш ли го? Ето главата, носа, двете очи, череп. Да. Като на маймуна. Скул. Дай. Видях го. Affenschädel. Маги, гледай на камерата. Виждаш ли го? Да, аз го видях. Ето го. Ори, виждаш ли го? Виждаш ли го? Като на стар човек. Виждаш ли го? Маги, натисни синьото. Синьото. Добре. Да, бе, видях. Натисни червеното. Това? Да.